Ама ти записваш, такава и не си чува какво говорим ли? Ама виж как се заливате, виж аз колко съм сериозна, а вие развалихте това. Нещо ли казах? Ама! Да, музика, да, Жори, викай шотовете! Айде! И аз исках да кажа. Не дава. Това не е една дволитровка и ти се прави на пиямета, панар. Кой ще рискува дволитровка, пича? Аре бе, тръгвай бе! Ти мине през краката. Тръгвайте! Давай, танцувай! Ако се ме убият на пътя, какво се прави? Как скачаш? Мъти се! А не, червен се. Ама това е по-слаб. Тук ще е по-ефектно, тук целувки и малко лизане, правила. Купене тук в колата, нали, изпрегръдки. Мани не дай, че пак ще почне да пищи, че е изглеждала като курва. Залитащо. Добре, айде, давай сериозно. Айде от начало! Ела, бейби! Гледай как свети! Трябваше да затвориш вратата. Не е малко, бе. Това си много... Стига! Айде, давай от начало! Айде от начало! Сега! Айде начало!